Здравейте, аз съм Антония и днес съм тук с доцент доктор Ясен Захариев от Департамент философия и социология. Здравейте! Здравейте, Антония! С него ще си говорим за така обширната тема за културата. Но за да разберете какво точно ще си говорим, продължавайте да слушате. Обещавам, че няма да ви бъде скучно. Знаете ли, че бяхте един от най-честите отговори на въпроса с кой преподавател бихте празнували 8 декември? Ясен Захариев, Департамент философия, най-големия маняк, записвайте му всеки един курс. Благодаря. Кое според вас е ключът към това да спечелите своите студенти по този начин? И според мен, ако изобщо има някакъв ключ, някакъв шперц, е при всички положения да не се опитваш да ги спечелиш за каквото и да било, а просто да се опиташ да им помогнеш да разберат това, с което се занимаваш и това, което си поставил за цел във всеки конкретен курс. И когато го правиш добре, вероятно и се получава този допълнителен ефект. Как успявате да задържате вниманието, защото лекциите са естествено час и половина и според мен това е доста трудна задача. Така е, но вижте, мисля, че не успявам все пак да им задържа вниманието през цялото време. Това ми се струва твърде невъзможно. Има си определени правила и определена практика в публичното говорене. Има цяла наука, която се занимава с това, риторика се нарича. И тя започва от това как да си структурираш лекцията, как това съдържание може да бъде представено по най-достъпния начин за въпросната публика. И когато човек се съобразява с такъв тип фактори, когато се отнася с уважение към аудиторията си, към това, което хората в нея знаят или не знаят, тогава речта не е нещо механично, а се превръща по-скоро в близко до диалога начинание и тогава вече и аз, и моите студенти стават някакси по-активни. Това е коренно различното от просто да излезнеш сред хора и да говориш нещо предварително научено, сякаш няма значение пред кого го говориш. Така че винаги съм се опитвал да си представям какво публиката очаква, какво мисли и да се настройвам според нея, така че общуването ни да е по-пълноценно, а не да е просто някакво еднопосочно наливане на информация. Вие водите курсовете, кратък курс по философия и култура и география на виното. Да, това са общо образователните ми курсове. Интересуват ли се поколението Z от културата изобщо около себе си и това какво се случва в света? Към поколението Z спадат хората, родени между 1997 година и 2012. Към днешна дата, през 2024, това са хората между 12 и 27 годишна възраст. Разбира се, че се интересуват. Те носят своя собствена култура, от която аз също се интересувам, но не разбирам добре. Всъщност голямото предимство на хората, които преподават в университета, на учителите в училище, че имат възможност да общуват с млади хора, които не са от тяхното поколение и да научават разни интересни неща, за които иначе биха били слепи, ако живеят живота си в рамките на социалната група, в която принадлежат. Ето, например, думата на годината, доколкото разбрах, е brain rot. Това е нещо, което го разбрах именно от мои студенти. Нямаше как да стигна до него, ако не беше тази комуникация. На какво друго ви учат вашите студенти? Трудно ми е да кажа нещо конкретно, на различни думи, разбира се, но и на някакви части от реалността, за които аз не знам. Обикновено те са свързани с интернет, с социалните мрежи. Там, където аз не съм, но повечето от моите студенти живеят в тях. Това пък, на което аз се опитвам да ги науча, са някакви други духовни пространства, където тях ги няма все още. Това са книги, написани от различни философии, идеи, които са близки до всекидневието ни, но идеи, които изискват някакси повече време и по-различен тип общуване от това, което е в интернет. Така че мисля, че обменът е двустранен.
трябва да препоръчате една книга на някой от нашето поколение Z, коя би била тя? Това биха били опитите на Монтен. Това са едни прекрасни есета. Монтен е философът, който измисля всъщност тази форма, някаква комбинация между литература и философия. И модерната форма, която наричаме есе, всъщност идва от френски, означава опит. И това е книгата, която бих препоръчал на студенти от всякакви програми и с всякакви интереси, защото там може да намерят всичко. Кой тип изкуство смятате, че интересува най-много поколението Z? Изкушавам се да кажа кино, но не съм много сигурен. Понятието за изкуство става много размито, много неопределено и в този смисъл всичко, което въвлича някакво умение, всичко, което служи за изразяване на определени чувства, позиции под формата на някакво произведение, предназначено за публика, минава в категорията изкуство. И това, което хората във вашето поколение правят в интернет, няма как да не се отрази в изкуството. В този момент при нас влиза още един много интересен гост, а именно главен асистент доктор Сергей Стефанов, който също е преподавател в департамент философия и социология. Смятате ли, че изкуството трябва да има някаква граница, която да се спазва, или можем да наречем всичко креативно изкуство? Хубаво да налепат с тиксобана и по стената. Не смятам, че трябва да има граници в изкуството. Това обаче не означава, че всяко нещо, което някой може да представи като произведение на изкуството, заслужава еднакво внимание, еднаква оценка. Няма начин да правиш нещо без граници. Културата е граници. И изкуството като част от културата е граници. Няма как да стане. Изкуството винаги прекрачва някакви граници. Прекрачва, за да създаде нови. Ама без граници не може. Не може. А банана с тиксото трябва ли да остане в културното наследство? Той вече е. Бананът е вече останал. А смятате ли, че е правилно да остане в културното наследство? Фактите са си факти, правилно няма. Така е. Значи не можем да говорим за това дали е правилно или не. До толкова, доколкото нямаме правило, на което да се основем. Всъщност, изкуството прекрачва някакви правила, които вече са създадени, за да създава нови, но така или иначе бананът е изпълнил своята цел да ангажира някаква публика, да накара различни хора с различна подготовка, с различен светоглед да разсъждават изобщо върху това какво е изкуство. Какво мислите, че ще остават поколението Z като изкуство, като наследство след себе си? Не може, според мен, изкуството да е напълно виртуално. Няма как. Трябва да остане някакъв предмет, който не да е просто следа, а да е факт. Факт е и, че българската култура е много специфична. Смятате ли, че българите могат да си вземат нещо от световната култура? Да си го откраднат дори в кавички? Правим го непрекъснато. Освен това, че една култура се различава от друга, не я прави отделена от всички останали. Българската култура е възможна само защото е обградена с други култури, е част от един по-голям свят. Мога да препоръчам един чудесен филм на вашите слушатели, на Адела Пеева, който се казва "Чия е тази песен?". Много хубаво показва до какви неприятни последици може да доведе стремежа да приватизираш нещо културно, като някаква песен или като някакво ястие или като някакъв език дори, ако щете. Тази приватизация и в изкуството, и в културата не води до нищо добро. Благодаря ви много, беше ми изключително приятно. Добре, и аз ви благодаря. Благодаря ви, че отделихте 8 минути да чуете това интервю и се надявам всеки от вас да си е взел нещо ценно от него.